Очакванията тази година са за по-слаба реколта. Поне при мен е така. Не знам дали се дължи само на необработването на розите качествено, но просто и пъпките са по-слаби и са по-малко. Аз специално очаквам навсякъде при мен да е по-слаба реколтата от рози. За сметка на това пък разбрахме, че и цените даже ще са по-ниски, така че забавихме се малко и с чистене, и с изораване. По-ниските цени, по-ниските добиви. Зле ще бъде. Справихме се. За 10 дни тук не сме спали. И резултата го виждате. Опасенията са, защото виждате, че хората намаляват. Младите бягат на запад. Тук остават едни други хора, ако се сещате за кого става въпрос. Няма да има работна ръка, защото те младите, то всичко изчезва. Остават само възрастни хора, където